Вероятно си мислиш, че проблема с мотивацията е само твой, или че само теб те мързи, или че не си спортна натура, или че движението не е за теб. И аз те разбирам отлично. Има огромно количество объркваща информация, която те залива навсякъде. Нека ти се представя. Аз съм Елена Ставрев и често губя мотивация. Въпреки огромния си опит на човек с лична спортна практика над 30 години и почти 10 години треньорска, а понякога дори въпреки всички знания и умения, които съм натрупала през годините, си мисля, че ме мързи. Но защо никога не спирам? Защото знам формулата за успеха и искам да я споделя с теб. Остани до край, за да разбереш коя е причината милиони хора да се отказват от тренировките, дори когато наистина искат да продължат, или пък защо изобщо не започват. Коя е причината мотивацията да изчезва толкова бързо и, разбира се, накрая ще ти дам и решението, като ти кажа истината откъде и как да започнеш и как да превърнеш движението в навик, точно както миенето на зъби. Когато човек вземе решение да направи промяна в живота си, обикновено идва чрез силна мотивация. Откъде я черпим? Може би си видял клипче в интернет на човек, който е постигнал резултата, който искаш ти. Може би виждаш някоя снимка преди и след. Може би някой ти разказва вдъхновяваща история. Може би имаш здравословен проблем и вече осъзнаваш, че трябва да направиш нещо. Независимо какво точно се случва, ти усещаш прилив на мотивация и си казваш: от утре започвам и аз мога, усещам, че е дошъл момента на промяната. И това наистина е прекрасно. Самата аз споделям вдъхновяващи истории в социалните си мрежи на хора с невероятни трансформации. Но какво се случва след първоначалния прилив на мотивация? Започваш да търсиш информация. Как да го постигнеш? И точно тук е големият капан, защото си бомбардиран навсякъде от разнопосочна информация. Започваш стриктна диета, ограничения, гладуване, дълготрайни тренировки, кардио. В началото мотивацията е огромна, но тя изчезва точно толкова внезапно, колкото се е появила, нали? Яко дим. Като за всяко едно ново нещо, което искаш да започнеш. Звучи ти познато. Но най-важното е да осъзнаеш, че ти не си виновен. Защо ли? Нека ти разкажа как работи мотивацията и ще разбереш. Това е важен психологически и физиологичен механизъм, който е причина милиони хора да се отказват от тренировките, дори когато наистина искат да продължат. Защо се отказваме толкова бързо след силна мотивация? Важно е да знаеш, че мозъкът има една основна задача. И тя е да ни пази живи. Той не се интересува дали искаш да отслабнеш или да имаш плочки на корема. Той иска ти да оцелееш. За него всяко твое действие, което харчи много енергия, може да бъде възприето като заплаха, а резките промени водят до висок разход на енергия. Когато си човек, който никога не е спортувал или му е било, или пък е спортувал много отдавна, или пък си спортист, обаче дълго време си почивал, искаш да започнеш да тренираш по 1 час, няколко пъти в седмицата, това се възприема от мозъка ти като рязка промяна. Също така, ако си почивал дълго време от спорта и искаш да се върнеш, само мисълта вече може да бъде заплаха за мозъка и той веднага да те откаже. А ти какво започваш да си мислиш? Че те мързи. Ключовото тук е да осъзнаеш, че мозъкът ни работи в режим на оцеляване, да запазва енергия в случай на глад, опасност или нужда от бърза реакция. Това идва от миналото, когато хората не са имали покрив над главата, трябвало е сами да ловуват храната си, за което им е трябвала енергия, нали така? Ето защо мозъкът ни работи така, да пази максимално енергията ни, за да имаме такава, когато е нужно да имаме бърза реакция за нещо или внезапна реакция, или както е било в миналото, да ловуваме. Но въпреки, че вече имаме покрив над главите си и въпреки, че имаме магазини в изобилие навсякъде около нас, на крачка разстояние, мозъкът ни все още функционира по този начин. Защо резките промени няма да работят за теб? Ако вече си опитвал или си се отказвал, сега ще научиш защо. Ако пък сега искаш тепърва да започваш или си се отказвал поради някаква друга причина и искаш да се върнеш обратно, ще имаш реалната възможност да го направиш правилно, като използваш новата тренировъчна система, която ти предлагам. Ще намериш линк под видеото. Тя е изключително прецизно изработена, за да накара мозъкът ти да бъде спокоен. Та защо резките промени не работят за теб?
Когато човек от минимално или никакво движение в ежедневието изведнъж започне да тренира 3-4 пъти седмично по 1-2 часа, мозъкът казва, той отчита. Това е прекалено. Харчим много енергия. Тя ми е ценна. Какъв е резултата от това нещо? Активира се амигдалата. Това е център в нашия мозък, който ни предпазва от заплахи и ти казва, направо се ти внушава, спри, това е опасно. Мозъкът се опитва да те върне в познатото, в сигурното. Мозъкът ни обожава рутината, навика, познатото, защото те са равни на оцеляване. Сега вероятно можеш да си обясниш, защо толкова много хора не могат да извършат трайни промени в живота си, в която и да е област. Защото се хвърлят с 200 км в час. Когато започнеш да тренираш, разбиваш стария си модел и го заменяш с нов. И това е стрес за твоя мозък. Той ще започне да те изкушава. Пропусни днес, заслужаваш почивка, уморен си, ще наваксаш утре. Защо се го причиняваш изобщо? Я си легни на диванчето. Това не ти ли прилича на притеснена майка? В момента, в който започнеш да правиш нещо ново и различно, той те хваща за ръката и те дърпа назад, за да те предпази. Не ходи там, може да е опасно. Обаче, ако там е хубаво и ти не отидеш да провериш. Ето защо аз ти предлагам научно доказан начин лекичко да финтираш мозъка, така че той да не се чувства заплашен, да не се чувства застрашен. 10 минути на ден, обаче забележи нещо, което е много важно. Изключително важно. Правилната, точната доза движение трябва да бъде включена в тези 10 минути, за да изразходиш малко енергия за нещо ново, което искаш да привнесеш. Така че той да не се съпротивлява на това или с други думи да не те отказва. Защо казвам точната доза движение в само 10 минути време? Защото има разлика между това да бягаш супер бързо 10 минути и това 10 минути да ходиш, нали? В единия случай ще ти излезе въздуха, защото не си подготвен. А в другия случай, ходейки дори, няма да усетиш как са минали тези 10 минути, нали? И сега тук е много важно да не се обвиняваш. Да не си помислиш, че си слаб или пък, че нямаш воля или пък, че си мързелив. Това е защитен механизъм на мозъка ти, защото какво? Функция номер 1 на мозъка е да те държи жив и да има енергия за това. И ето тук идва ключовия въпрос. Как да обърнеш играта в твоя полза? Когато ти започнеш с минимално движение, което да е достатъчно ефективно и достатъчно прецизно поднесено, мозъкът ти няма да разпознава това нещо като натоварване. Или с други думи, няма да усеща заплаха, защото енергоразходът е минимален, но има такъв. Или с други думи, малки стъпки всеки ден в правилната посока ще те отведат там, където искаш да стигнеш. След като се научиш да ходиш, можеш да започнеш да бягаш. Няма начин да не успееш, когато дозата е точната за теб. Системата, по която съм направила тези тренировки, е изключително прецизна. Ще ти бъде изключително лесно и ще се чувстваш прекрасно. Това не са просто 10 минути на ден за 21 дни. Това е твоето начало на трайната промяна за теб. Ако построиш здрава основа, след това можеш да градиш каквото си пожелаеш нагоре и то ще е стабилно, устойчиво и трайно. Къщата не е нещо, което можеш да построиш върху плаващи пясъци, нали? Сега имаш две опции. Да продължиш по-старому и да не направиш нищо с тази информация. Или да кликнеш на червения бутон или на линка по-долу и да започнеш своята промяна днес. Благодаря ти, че изгледа това видео до край. Кликни и действай сега.